Здравейте, приятели! Аз те изпреварих Иско, първо го казах. Познаваш ли България днес ще играем? Нали не се е включил на фаза, да. Дано. Ама надали. Дано, да. Българската кухня. Добре. Кое не е част от смешаната сгара кебабче, кефтешеше шницел май? Да. Какво месо? Се приготвя на Георгиев ден. Агнешко? Агнешко е май, да. Как се нарича традиционно великденски хляб? Кознак, да. Какво яще се приготвя Николов ден? Май риба. Ама дай да обмисляме отговорите. Коя е била най-популярната течна българска закуска в миналото? Таратор Или супа? Попара, крем. Мисля, че е попара. Аз мисля, че е супа. Аз попара. Кай камък, ножица, хартия. Не, айде, сега не сме бебета, избери си. Попара! Казалъжка. Популярна закуска. Мекици, тукманик, понички, пирожки. Каквото и бе, пирожки. Какво беше то, че сега не се сещам? Казалъжка. Нещо с... Много кихаш, бе. Нещо казалъжко, ма кое? Тутманик? Ти си решавай. Понички! Ти ще говориш ли са? Боже, популярно българско ястие от завито мляко, месо и ориз. Капама. Салми. Чакай. От мляко, месо и ориз. Чакай. Салми. Я ти виж. Гюве или саре? Саре беше правилното. Традиционно българско ястие от нарязани на купчета картофи, кайма, пататник, яхния, каварма, мусака. Я пише те е учил. Мисля, че мусака. Аз не мисля, че... Я пробвай. Кой ме учил? Дядо Печо, той е кулинар. Традиционно българско ястие от чушки и домати. Мишмаш, да. Не, чакай. Мишмаш. Да, ето си кому е учил. Аз мисля, че дядо Печо шишман. Това дето готви шишман. Добре, кое ястие не трябва да присъства на трапезата за бъдни вечер? Боб, сърми, ушав, мусака. Значи, сега, на бъдни вечер не трябваше ли да са пости? Да. Добре, ушава. Тогава, кой беше ушав? Не знам. Май беше от сушени плодове, ама те са сладки. Ама при нас на бъдни вечер имаше ушав и скухавах. Обаче не знам. Я че си давай. Боб или ушав? Да, мисля, че... Ама може и да е мусака. Мусака? Това си казах. От какво се прави кьопалото? Печен пашурджан, печен домач, печен чушки. Мисля, че е патладжан. Да, ето. От какво се приготвя ясти качамак? Той не съм го учила, не съм го яла. Сори, дядо Печо. Ама не си ми казва от какво се прави. Другите го оцелвам, обаче тук нещо. Картофи или царишно брашно? Не картоф. Царишно брашно. За кой район е типично ястието пататник? Родопите, Стара планина. Къде беше житото? Житото е в Добруджа. Обаче пататник. Не е ли от патки? Не знам. Я виж. Родопите. Не ни харесват лично. Харесва ни, де. Каква е основната съставка на пататник? Не знам какво е пататник, пък основната.
Дай едно, не ме интересува кой ще. Защото е пататик само. Коя поправка е много важна за... И стига бе! Този пататник ме побърка. Силек. Не. От кога се прави боза? Не, от кога? 5 век? 9 век? И 50-та или 80-та? Мисля, че трябва да е наблизо. Я виж 9 век. 9 век. Не знам дали е вярно. 9 век! Каква обработка преминава месото от луканка? Печене, варене, сушене. Май сушене, я? Да, ето. Колко време се суши луканката? Трябва да е много. На 20 до 30. Някакви месеци, според мене. Я виж. Няма нищо. Какво се съдържа соса за яйца по панагюрски? Лютеница, кисело мляко, май доматен пюре. Не знам дали е вярно. Не знам. Аз даже не съм го яла, ма. Кисело мляко. Твоето любимото. Аз щом бях малка, вечерта си вземах една кофа пред телевизора, гледах шоуто на Сави. Аз ще го правя. Да. Аз от малък съм си свикнал. Какво е малеби? Ако не се лъжа е или напитка, или десерт. Може и салата. Аз може би да е десерт. Не знам. Ти си давай. Напитка. Десерт! Кои са първите откриватели? Иско, ти това трябва перфектно да го знаеш. През коя година пръчковидната батерия, съдържаща се в киселото мляко, е наречена лаледжудо нещо си. Иско, Повече няма да ям кисело мляко. ти си по киселите млека. Може, срам си. Какво не се съдържа в овчарската салта? Аз съм яла. Магданоз, чушки, луканка е май. Аз съм яла такава. От какво се прави съдът гювеч? Алпака, глина, гипс, чугун. Май от чугун, не знам. Глина. С какво обикновено се подправя шкембе чорбата? И отдял Петю е експерт. Аз не я обичам, а мама, знаеш как се я хапвам? Дядо Петю, да му звънна тук да дойде да ни помогне. Или май чесън. Не, чакай, с какво обикновено се подправя чесън? Чесън, да. Виж, аз научавам нещо. В коя част на България е популярно ястието? Боже, твоето и... Много популярно, аз не го знам. Северна, не знам. Щом ние не го знаем, тъй че. Какво е характерно за нервозните кюфтета? Лечиви се, приготвят се бързо, приготвят се бавно и след нервозните. Мисля, че са лечиви, ама не знам. Виж как не знах. От какво месо се прави традиционната курбан чорба? Хайде. Дай нещо. Браво! Учил човек и общество. Да, тая година го учихме. Кои са двете основни подправки в таратора? Иско, ти си спек. Чесън и копър са мали. Чакай. Да. Извинявай. Какво е това? То свърши. Правилно 17, неправилно 13%, правилно отговор 56. Добре сме, нали? И това беше всичко от този. Искаш ли още веднъж да пробваме? Добре. И това чао. Всичко. Сабич.